Здравейте хора, аз съм Extreme Games и днес ще ви покажа една игра. Тя се нарича Driver San Francisco. Вярно, че е малко остарела игра, но според мен на вас ще ви хареса. Настройките, на които играя. Всъщност там тя лисим, съм го пуснал. Ще го пусна. Няма значение. Играта много добра според мен. Цялото действие се развива в Сан Франциско, както и се разбира под името, че има нещо такова. Аз вече я започнах и има малко включено и фентази, защото изнъж моите се телепортират от кола на кола, което дали мой в реалния живот да се направи, нали? Сега малко ще покарам. Да. Вижте както се вижда, нали? Например, искате, можете да карате и камион, ако искате. Сега няма да изпълнявам обективите, защото все пак е ревю. Да видите за какво става дума. А пък, ако решам, мога да направя и за мисиите ревю, ще почна от началото. Защото аз съм още долу-горе в началото. Има тук Chevy SS. Може да караете почти навсякъде. Все пак е нужно да се отключили територии, нали? Тук може да караме бус. Такси може да караме. Можем да караме всяка една кола, която си поискаме. Сега ако сме в мисия, имаме малко ограничение. Все пак. Искам да намеря Nissan 370Z. А тук имаме до Charger, той също е доста добра кола. Когато... съжалявам. Когато натиснете Shift и с него можете да си изберете друга кола. Да кажем, искам да си избера автовоза. И ето. Не го карам, обаче сега не ми се кара автовоз. Ще си избера... Може би не... Това е пожарната. Пожарната. Ап. Или пък това е Тонкар. Добре, никъде не мога да намеря един сам. Всъщност играта започва, когато вие сте полицаи, доколкото разбрах, и гоните един Джерико, т.е. е затворник, и той ви удара така, че сте на пътя и по внимание не точно на пътя, ами сте много близко до пътя и един шофьор на камион ви отнася. И сега не го знам дали се въобразява или става наистина, защото както казах или не казах, не знам. Играта си не е много така ясна, малко е заплетена, но нищо. Мисля следващата игра или да е Euro Truck Simulator или Bioshock Infinitive. Още се колебая, но ще реша, защото ще го снимам или утре или днеска ревюто, или може да се на две, защото Euro Truck е малкичка така. Ами, това е от мен. Ако видеото ви е харесало, можете да му дадете палец нагоре. Ако играта ви е харесала, можете да се теглите от някой торент или да си я закупите, малко вероятно.
Така, добре. Довиждане, това е от мен.